Здравейте, YouTube, аз съм FamilyGuy8008 и сега ще правя 6-ти епизод на Herobrine's Return на Hypixel. Влизам вътре, малко може и да ми бъгне. Предишният епизод завърши много мистериозно, точно докато бях опънал лъка. И точно докато платформата зарежда да гръмне. Аре, здраве де. Не иска да си включвам твой хака, не беше нарочно. Оу, гръмнаха ме. Добре. Естествено, поредния нокаут. Добрата новина е, че вече виждам фенера там. Аз какъв фенер? Това е четон лампа. Добре. И тази ръка бе ранена. Ах, шит. Так вот, извинявам се, че не си цензурирам клиповете. Наистина трябва да го направя вече. Yes. Още 3 прострелвания и се сбогуваме с тази ръка. Треска, още 2 прострелвания и се сбогуваме с този блейз. Направи ги двете сега, двете за ръката. Тук имаше начин да направят кърче, като да умираш, да не губиш соус. Просто би било чудно. Им да ли си представя какъв редстоун, какво нещо е ползвал Hypixel тук? Мап без бъгове. И сега да довърша тази ръка. Извинявам се, че се разсех, просто ме е. И... Чао, чао! И, добре, това беше много гадно. И двамата финиширахме ужасно. Ако платформата гръмне, пак ще се ядоса. Сега естествено си вдигнаха блокчета, по които трябва да тичаме. Тичането би било супер лесно тук, ако не ми лагаш. Този лак не убива. О, да, о, да. Връщам им панталонта и този нагръдник. О, да, те три бутушки. Сега да се презаредим. Това изниква сангла се чупят. Това също се чупи. Естествено. И това се чува. Сега тук им предчувство, че трябва да продължа. Да. Ето и гамата част, в която ще трябва да прави джем стопове. Днеска с един приятел ще имам да правим този мап, т.е. да го играем. И се получи нещо супер бъгнато. Него му краш на Майнкрафта. Точно преди да правим още първия бос. И какво се случи? Имаше 1 000 000 от Малторн. Ако сте гледали първия епизод на това клипче, ще знаете, че Малторн е първия бос. Зомби лесно, Уидър отвратително гадно. Добре, вече си имам... скоро ще си имам смърт. Победи ме Уидър, бос. Божко.
Не може да е истина. Сега... Щупя. Щупих това зомби. А то ми щупи главата. Естествено, Heaven Shop. Не ми изходи точно сега. Интересно, това е достигнал тук. Не знам, що толкова много ми лагва. Явно е заради програмата за правене на клипчета. Много е скапана, ама не знам. Тя съхранява клипчетата бавно. Скоро ще почна да правя клипове с нова програма. И надявам се да ви хареса на вас, защото... Ако на вас не ви харесва, тогава ще да правя клипчета. Сега продължавам по тия стълби. О, не. Това... Просто е най-гадния квест. Дина Боун. Но аз знам какво се прави. Виктор се е прецакал и ми брал на него. Не можем да видим сега, но пак можем да щупим камерите. Ето, пишете тия неща, трябва да се щупя с чапа. Creeper, mine, oh shit. Това ще бъде много гадно. Тук просто ще сбудвам с всички соус. Абе, здраве да е Дина Боун. А под здраве да я разбирай. Сбугувай се с всичките си. Аз ще се сбогувам с живота си, тя ще се сбогува с... танковете си. Естествено са повредни вече. Както виждате, тази... Извинявам се от вас, кучка е изненадващо силна. Ела ми Дина Боун. На фиотка. Аз я наричам на фиотка, ама да я победя и тогава. Естествено, я ще бед се появи. Щупете, че ти лите танка. Еми, какво да им чупи, аз съм ги изкъртил всичките. Абе, пак чупи. Да, спри да спамиш. Да. Струшил съм ги всичките. Сега, пак се извинявам, че ще се налага да ползвам читове. Ама... Какво да кажа, сбогувайте се с това тук. Да, тези Creeper Mine просто ме разориха. Защото тях съм безсилен. Тая игра се мре на нон-стоп. Е, струшил съм ги всичките! Добре, наполовин сърчице съм, айде, едно сърчице. Дина Боун, къде ли е
тази... Да, пак ще кажа кучка. Абе, чупя това стъкълце. Вече изгубих 50 соусхия, просто вече соусовете стават безполезни. Чай, Energy Cost. Ами да, това тук са енергийни ядра. Ето какво е, къде е проблема. Чупи, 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 чупи. Yeah. Извинявам се, че толкова просто прецак всичко тук, като не ги бях чупил. Проблема е, че тия неща са по-здрави от стъкло. Вече не ми пука за сол, за нищо не ми пука. Чупя на нон-стоп. Късвам се от гняв да изчупя един тъп контейнер. Е, добре, това трябваше вече да изчупя. Край. Паузирам за малко клипа, докато ги изчупя. Добре, клипа продължава битката ми с Дина Боун. Да, трябва да я вкарам в газовата стаичка. Но тя е просто изключителен чародей. Вкарах я вътре и тя ме очисти. Защото тук е пълно с сурови пилета. Добре, това е шмарна песен от детско филмче. Абе, чао, Дина Боун. Лесно бе очистя. Добре. Лаборатори Мастър Ки. О, ясно, получил съм толкова много заради... Арх Демон Сет. Кога, това нещо просто наси страхотен демидж. И ще мине време, докато се щупи, както виждате. Има нещо, което... Просто щупете това блокче. Тя го дропна, ама се тая. Лаборатори на старки. Това нещо тук трябва да се остави някъде. Въпросът е къде? Не мога да ви опиша колко съжалявам, че ми лагва толкова, ама... Ам по дяволите, къде се оставя? О, ясно, по това златното. Опа ми, тестин, сел. Чай, какво пиш тук? Добре, получил съм малко сол. Скоро ще стигна до това, което най-много харесвам. Битката с Hero Grind. Вашите поръчки и Quest Lock. Добре, мисля, че това вече няма да ми трябва. Стар и изпочупен меч. Какво ли още не ми трябва? Гнилата плът ми трябва. Скоро ще ти купя храна с нея. 7 кокала нямам да правя сега. Охо, изникнала и честът награди. Да, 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 да. Обилон. Бях похарчил толкова пари за един обилон вече. В момента ми е стета. Наградник. Нямам да взимам. Но полшенката от Хейст ще ми е нужна. Както виждате, време се сложа нов шлем. Този квест е минат.